Спорове в Народното събрание. Депутатите решават за парите за пътища и управител на Българската народна банка. Крайсерът Москва потъна в Черно море. Загубата на флагмана на руския флот засилва уязвимостта от ракети и дронове. Международният валутен фонд ще понижи прогнозите си за 143 икономики или 86% от световния брутен вътрешен продукт. Причината – пандемията и руската инвазия в Украина. Къде е Синята гора? Приказното пространство се разкрива само седмица в годината. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Без решение за парите за пътните ремонти. След среднощни дебати, депутатите не приеха изплащането на 600 милиона лева на пътностроителните фирми. Предложението за частично разплащане днес ще продължи да бъде тема в парламента. В Народното събрание гласуват и единствената кандидатура за управител на БНБ, тази на Любомир Каримански. Горещи дебати в Народното събрание. Ще има ли решение по ключовите въпроси? Повече информация от репортерите ни Цветелина Катанска, Николай Минков и Вера Александрова. Първо към Цветелина Катанска за избор на нов управител на БНБ. Добър ден! До този момент все още не е гласувана кандидатурата на единственият кандидат за управител на Българската народна банка Любомир Каримански от Има такъв народ. 2 часа и половина депутатите така и не обсъдиха по същество неговата кандидатура, а по-скоро си размениха политически нападки. Кандидатурата му беше представена от Тошко Йорданов от Има такъв народ, който обясни, че всъщност тя няма нужда от представяне, тъй като Любомир Каримански е председател на бюджетната комисия към парламента. През него са преминали 2 бюджета, работил е добре с финансовия министър Асен Василев. Също така той напомни на останалите партии в управляващата коалиция, че именно Каримански е единствения кандидат на управляващите и би трябвало да бъде подкрепен. От ГЕРБ СДС дадоха разнопосочни сигнали дали биха подкрепили кандидатурата на Каримански. От една страна те се обявиха срещу начина, по който е проведен конкурса, но от друга страна намекнаха, че биха го подкрепили единствено и само, цитирам, да не бъде съсредоточена цялата финансова власт в ръцете на финансовия министър Асен Василев. От БСП и днес потвърдиха, че вероятно няма да подкрепят кандидатурата на Каримански, както и от Демократична България. Дебатите се очаква да продължат след обедната почивка. Но какво още се случи днес в пленарната зала, вижте. Готова ли е нашата парламентарна група да предостави регулацията на целия финансов поток на човек като Асен Василев? Нашият отговор е категорично не. Ако оставим всичко в ръцете на господин Асен Василев, аз не мисля, че имаме някакви гаранции за каквото и да било се случва в тази държава, освен честните очи на господин Василев, които ни уверяват, че са почтени. Нито едно друго доказателство аз нямам за почтенността на господин Василев до момента. Вашата парламентарна група трябва да излезете и да кажете от тази на цената на какво го правите. Защото правилно се сърдите на колегите от промяната, които са ви обиждали. Но не по-малко сме ви обиждали, може би и ние, за което, ако съм засегнал някой, се извинявам. Не по-малко са ви обиждали и колегите от Продължаваме промяната. Нали така? Джипко Бибитко не е моя реплика. И сега вие ще подкрепите кандидата на парламентарната група, която ви нарече Джипко Бибитко. Забравяме най-важното, че ние на първо място сме хора и когато грешим, е достойно и човешко да се извиним. Аз няма да се извинявам за празни твърдения и кухи обиди, но искам да се извиня, защото всички ние тук, завладени от вихрушката на нашите роли, позиции и политически принадлежности, забравяме най-важното. За тези постове и институции, които гласуваме днес, стоят хора. Всички тук от управляващата коалиция се набутахме в тази ситуация сами и никой от опозицията не ни е виновен. Никой. И затова, като сме в тази интересна ситуация, хубаво да си мерим приказките. В момента от нашата парламентарна група, от парламентарната група на Продължаваме промяната и от Демократична България, си мерят приказките.
внимават какво казва, защото след този ден ние ще трябва да продължим да сме управляваща коалиция. Единственият, който се позволи да говори с риздамаглобите тъпоти, беше представител от БСП, който говори преди това тук и не можах да му отвърна. Намеци за сделка между Има такъв народ и партия от опозицията са долни, позорни, лъжливи, отвратителни. И единият и доскоро другият кандидат за управител на БНБ не поставят под съмнение членство на България в еврозоната. Нещо, което ние няма как да подкрепим в никакъв случай. Дебатите продължават, като днес не се очаква депутатите да гласуват парите за пътищата, както беше обявено първоначално. Ще има ли зелена светлина за частично разплащане на Агенция Пътна инфраструктура с пътностроителните фирми? Междувременно строителите обявиха, че следващата седмица ще възобновят протестите. Още по темата Николай Минков. Добър ден. 10 минути преди полунощ, след 4-часови безплодни дебати, Народното събрание не прие нито едно от предложенията, предвиждащи как да бъдат разплатени парите на пътностроителните фирми. Така на практика България остава без пътно поддържане, докато се намери ново решение по кризата или пък не приключат конкурсите за избор на нови изпълнители, които обаче още не са стартирали. Имаше напрежение в управляващата коалиция. От партията на Слави Трифонов обвиниха Продължаваме промяната в лицето на премиера, финансовия министър и говорителят на кабинета Лена Бориславова, че са внесли редактирано предложение, с което те не са съгласни. От опозицията в лицето на ГЕРБ и ДПС пък обвиниха кабинета, че се опитва да вмени задължения на Народното събрание, които са изцяло в прерогативите на изпълнителната власт. Вижте подробности от нощните скандали в репортажа на Десислава Маркова. Скандалът се породи от няколко различни варианта на решение, едно от вносителите и още две на регионалната и правната комисии в парламента. Един от подписалите внесеното предложение разказа как се е стигнало до него и че това е решено в Министерски съвет. Предложението на министъра на регионалното развитие беше тези пари се отпуснат с решение на Министерски съвет. Министър постановление. Министър-председателя и финансовия министър предложиха това да мине през парламента с решение. Беше им предоставено решение. Те го изчетоха, редактираха няколко пъти. Последната редакция беше на сътрудничката Лена Бориславова, след което беше пратено в Народното събрание и ние се подписахме като коалиционни партньори. След това започна цирка заради БНБ и то вече не им хареса. Разрази се дискусия, защо се погазва разделението на властите. Вчера в бюджетна комисия го казах, ние не сме опозиция на решаването на този проблем. Не търсим по чия вина той е създаден, защото камионите бяха отвън. Обаче, може ли един проблем да бъде решен, като се сгази цялата правова рамка на държавата. От Конституцията през законите. Размениха се реплики, защо се е стигнало до този проблем с разплащането с пътните фирми. 1000 пъти са повтори, договорите са нищожни, договорите са незаконни, договорите са унищожаеми. И господин министъра се вкара в един улей, от който няма излизане. Вкара са Министерски съвет, вкараха са всички и в момента се опитват да вкарат Народното събрание. При положение, че колеги, отговор е, договорите не са незаконни. От Продължаваме промяната реагираха. Изисква извинение от хората, които подписаха договори 770 милиона, а възложиха поръчки за 3,3 милиарда. От хората, които умишлено заобиколиха закона, като възложиха основни ремонти, прикрити като текущи. Стигна се и до екзотични предложения. Един доброволец да дигне ръка, министър утре го назначи за 24 часа за управител на АПИ, да подпише договорите и да се върне пак тука. Понеже всички тези, които твърдите, че няма нужда от решение на Народното събрание. Нещата наистина са критични и че наистина е необходимо да вземете тази вечер и много ви моля да вземете решение тази вечер. Дори и след призива на министър Гроздан Караджов да му разрешат да се разплаща, депутатите отхвърлиха и трите предложения и така оставиха проблема в ръцете на Министерски съвет.
Отказът на Народното събрание да реши казуса с разплащането на парите за пътно поддържане възмути пътностроителните фирми. Председателят на пътностроителния бранш Стефан Шайков заяви специално за Посветено нас, че следващата седмица протестите се подновяват. Вижте. Нашия единствен полезен ход е възобновяване на протестите от следващата седмица и бих искал да се възползвам от възможността да апелирам към Министерски съвет, тъй като очевидно в Народното събрание постигането на консенсус по един толкова жизненно важен въпрос изглежда твърде сложно. Изцяло е в правомощта на Министерски съвет още в сряда да вземе решение за изплащането поне на първите 600 милиона и да заложи ясен график как да се разплатят останалите пари. Тук искам да стане ясно на всички. С подписването на споразуменията през ноември месец за прекратяване на действащите договори, държавата категорично е признала извършените дейности за законни и такива подлежащи на разплащане до 30 юни тази година. Така че всякакви спорове, всякакви комисии в извън Народното събрание, те нямат никаква законова компетенция и са просто опити за отлагане на плащането на задълженията. А тази сутрин депутатите започнаха спешни совалки за намиране на изход от създалата се криза. Вижте. Контролът, по който ние считахме, че трябва да се извърши, беше много по-точният и много по-правилният. Така че от тук нататък ще има решение следващата седмица. Може да не се притеснявате и силно се надявам, че пътищата наистина ще се строят на разумните цени, на реалните цени и ще бъдат извършвани качествено, а не това, което се случваше през последните 10 години. Ние днес ще внесем друго предложение, защото казус е много сериозен. Искаме час по-скоро да има решение, за да има и безопасност на пътищата, но и да развържеме този възел и да се почне на чисто. Правният абсурд е забъркан от ГЕРБ и патриотите преди 2 години. В момента се опитваме да го развържеме и затова стига до Народното събрание, тъй като сме парламентарна република. Премиерът Кирил Петков с коментар по темите, които предизвикаха дебати в парламента и в обществото. Вижте какво каза той при посещението си в Мини Марица Исток. Ами това, което аз обещах вчера на пътните фирми, това 3 от 4 партии подкрепиха вчера в парламента. И това означава 655 милиона да се платят веднага, а другите 50% да се платят след проверка и санкция на парламента, което за нас е най-прозрачният начин да се харчат парите на българските данъкоплатци. Това, което се случи вчера, е, че не беше гласувано, но аз призовах днес да се вкара наново това предложение. Има ли разцепление в коалицията? Ами, не. Няма разцепление така директно да се каже, но това, което ние сме обещали на нашите избиратели, че ние ще работим принципно. С други думи, тази мантра стабилност на всяка цена не е там при нас. При нас е стабилност, когато спазваме принципите, за които сме обещали на гласоподавателите, които са ни се доверили. Премиерът Петков коментира и евакуацията на българските моряци от кораба Царевна. Като припомни, че връзката с тях е била непрестанна, самият Петков говорил с капитана. На 3 пъти е имало готовност за евакуацията им. А при осигуряване на прозорец от руска страна, това веднага е съгласувано с военното разузнаване. Премиерът увери, че сега моряците са в безопасност. Отново декларации от парламентарната трибуна, свързани с напрежението в политическия живот през последните дни. Сега включваме Вера Александрова с подробности. Добър ден! С декларация от парламентарната трибуна Христо Иванов от Демократична България призова коалиционните партньори да успокоят страстите и да насочат вниманието си към решаването на важните въпроси. Напомни, че конфронтацията ще доведе само до предсрочни парламентарни избори. Призова и опозицията за подкрепа за съдебната реформа в страната. Десислава Атанасова от ГЕРБ СДС каза, че това би могло да стане само ако получат извинение за обидите, които са чули в последните месеци. Костадин Костадинов от Възраждане отново с декларация призова за оставка на правителството. Обвини ги в лъжа. Още вижте.
Надявам се, че особено след една кратка почивка по великденските празници, емоциите ще отстъпят, разумът ще се върне. Риска да предизвикаме избори, които да бъдат спечелени от Путин, е нещо, което никой не може да си позволи като... За съжаление. Е нещо, което никой не може да си позволи да предизвика. Така че, колеги, предлагам ви да продължиме по линия на правосъдната реформа и да нормализираме политически живот в страната, поне с една идея. Преди няколко месеца вие упорито отказвахте дори да говорите с нас. Когато ГЕРБ получи мандата, реакцията беше статукво, мутри, Джипко Бибипков и всичко останало. Дойде ли момента, в който да осъзнаете, че в тази зала има една парламентарна група, излъчена от вота на българските избиратели? Искам да чуя как се отричате от всичко, което заявявахте в продължение на години. Нашето отечество е в опасност. Ръководено от немощно, безидейно, тежко зависимо и управленски напълно импотентно правителство. Ето защо е време за следното. Оставка. Нови избори, на които българският народ да се яви като на референдум за своето бъдеще. Крайцерът Москва потъна в Черно море. Загубата на флагмана на руския флот се случи в момент, в който руската армия се опитва да постави под контрол стратегическото пристанище Мариупол и да разшири настъплението си в Южна и Източна Украина, коментират западни издания. И отбелязват, че без Крайцера руският черноморски флот ще бъде много по-уязвим за ракети и дронове. Киев се събуди с сирени. Не само украинската столица, но и други градове се подготвят за евентуални руски атаки, след като късно снощи потъна руският ракетен крайцер Москва. По повод 50-я ден от войната, в среднощното си видеообращение Володимир Зеленски отдаде дължимото на всички украинци, които защитават страната си, намеквайки и за потъналия руски кораб. Тези, които спряха безкрайните колони от руска техника. Тези, които показаха, че руската авиация е беззащитна, въпреки че Русия наля десетки милиарди долари в различни системи за защита. Тези, които показаха, че руските кораби могат да стигнат само до дъното. Според информацията на Руското министерство на отбраната, крайцерът е потънал, докато е бил теглен на буксир към пристанище по време на буря. Версията на Москва е, че корпусът на кораба е бил повреден след експлозия и пожар. Киев твърди, че крайцерът е бил ударен с ракети Нептун. Пентагонът не потвърди, но и не отрече твърденията на Украина и прогнозира, че загубата на кораба ще се отрази на боеспособността на Русия. Това е крайцер. Те разполагат само с три от този клас. Това е кораб, създаден за въздушна отбрана. И това ще се отрази на тяхната боеспособност в краткосрочен план. Дали ще повлияе и на военноморските им способности в дългосрочен план, в момента не е ясно. Потъването на Москва вдъхнови украинците да отпечатат възпоменателна пощенска марка. На нея е изобразен украински войник, който прави неприличен жест на фона на руския кораб. След пускането в продажба на марката, пред пощите в Киев се извиха дълги опашки от желащи да си я купят. Международният валутен фонд понижи прогнозите си за световния растеж. Причините са пандемията и руската инвазия в Украина, заяви управляващия директор на фонда Кристалина Георгиева. Тя направи изказването си пред фонда на Карнеги за международен мир във Вашингтон преди пролетните срещи на МВФ и Световната банка следващата седмица. Международният валутен фонд ще понижи прогнозите си за 143 икономики, представляващи 86% от световния брутен вътрешен продукт. Все пак повечето държави ще запазят положителен растеж, заяви управляващия директор на фонда Кристалина Георгиева. Перспективите се влошиха значително до голяма степен заради войната и нейните последици. Инфлацията, финансовото затягане и честите широко обхватни затварения в Китай, които се отразиха на глобалните вериги за доставки, също натежават върху икономическата активност. В резултат прогнозираме понижаване на световния растеж както за 2022, така и за 2023 година. Високите цени на храните и енергията притискат по-слабите икономики. Според Кристалина Георгиева, светът се сблъсква с нова криза, преди да е приключила предишната. Ако разгледаме това въздействие в човешки план, най-драматично е по отношение на цените на храните. Защо? Защото се задълбочи продоволствената несигурност в много части на света. По
Приоритет следва да бъде прекратяването на войната в Украйна, изправянето с пандемията, инфлацията и задлъжнялостта. Стабилността на цените е важен фактор за растежа, а централните банки трябва да действат решително, коментира още Кристалина Георгиева. МВФ ще обяви във вторник новата си икономическа прогноза. Вероятно, едно от заключенията ще бъде, че високата инфлация ще остане за по-дълъг период от очакваното. У нас от днес започва изплащането на 70 лева великденска добавка към всички пенсии, съобщи социалният министър Георги Гьоков, денят започва. Той посочи, че в момента работна група изчислява по какъв начин да бъдат актуализирани пенсиите, след като от 1 юли отпадне COVID-добавката. А за минималната работна заплата ще се настоява за ново увеличение, защото средносрочната рамка е била направена преди да се вземат предвид последствията от войната в Украйна и повишаването на цените. Ще настояваме за увеличаване на заплатата, на минималната работна заплата, като възможност и като лост за вдигане на доходите на българите и не само на тези, които са на най-ниските доходи, но и на всички. Не се очаква да бъдат обявени промените в закона за съдебната власт, които дават по-голяма самостоятелност и условия за по-ефективна работа на европейските делегирани прокурори в България. Това заяви във Велико Търново правосъдният министър Надежда Йорданова. Тя допълни, че очаква становищата по този законопроект от професионалните среди. След пленума на Висшия съдебен съвет през май, Йорданова предвижда задълбочен дебат за стандартите, на които трябва да отговаря главният прокурор. Явно следващите седмици ще трябва доста често да припомням какво казва Конституционният съд. Конституционният съд казва, че конституционният законодател е съсредоточил и персонализирал в личността на главния прокурор крайната отговорност за законосъобразността на работата на всички прокурори, за това как те дали законосъобразно прилагат своите правомощия. Поради това въпросът за главния прокурор е както институционален, така и личностен. И за това трябва много отговорно да се подхожда към него. Пилотът от българските военно-въздушни сили, който завърши курса за обучение на изтребител F-16, ще се завърне у нас в първите нови самолети за военната ни авиация от Съединените щати. Капитан Александър Велинов е пилотирал МиГ-29 преди да бъде избран за програмата в Съединените щати. Миналата седмица курсът му за проучване на американски изтребител приключи успешно и той стана първият българин, освоил F-16. Ето какво сподели той пред нашия екип днес в авиобаза граф Игнатиево. F-16 ще бъде технологичен скок спрямо техниката, с която в момента разполагаме. И той ще даде България една възможност да бъдем по-интегрирани и на по-високо ниво спрямо съюзниците ни в НАТО. Управлението на F-16 е значително улеснено и това дава възможност на пилота да се фокусира изцяло върху бойните способности на самолета, той да бъде използван като оръжие. Щом получим самолетите и щом вече почнем да се готвим в родното небе, хора, които натрупат достатъчно опит и които изглеждат подготвени за това, които са готови, те да бъдат изпратени обратно за преминаване курса за инструктори. Надявам се да дойде този момент, в който аз ще се чувствам и ще бъде достатъчно подготвен, за да мога да стане инструктор и да предам опита си на по-младите лица. И за финал поглед към уникалната Синя гора. Хиляди туристи се стичат всяка година край белгийския град Хале, за да се насладят на гледката. Недалеч от Брюксел, в тази местност през месец април, ежегодно се появяват красиви сини полета. Те са обсипани с диви зюмбюли, уникални с плътността и красотата на цъфтежа си. Пейзажите от сини камбанки се разкриват единствено по това време на годината, за период от 7 до 10 дни. Туристи от цял свят, привлечени от лазурните гори, идват тук, за да заснемат невероятни фотографии и да се потопят в приказния свят на сините килими в дивата гора. Следете новините в развитие и на сайта ни bnt.news.bg. Красив и спокоен ден!